Здравейте, скъпи приятели, здравейте, скъпи светии, мир Божий да бъде на вас и Божието спасение и благодат да пребъдва вашия живот. Искам да поговоря относно силата на кръвта на Исус Христос, което е най-голямото оръжие против дявола и против всяко зло. Много е важно човек да остава непорочен и в чистота, защото отвън мога да изглеждам красиво, добре да изглеждам, добре облечен, но вътрешно да съм изгнил и пълен с грехове. Затова е много важно човек да бъде съединен с живата църква, която е тялото на Исус Христос. Защото кръвта на Исус Христос тече в тялото, а тялото е живата църква. Много е важно не просто да съм в тялото, но да бъда част от тялото. И тогава мога да бъда участник в кръвта на Исус Христос, в кръвта Христова. И е много важно човек да бъде съединен духом, и да бъде част от живата църква. Защото без покаяние, без кръвта на Исус Христос, ти се оставаш в порока и в греха. Затова е много важно човек да се намира в църквата, живата църква, защото църквата това е тялото на Исус Христос. И много е важно човек да бъде смирен под Божията ръка, да бъде в послушание, защото най-мощното оръжие против врага дявола, това е кръвта на Исус Христос. И кръвта на Исус Христос ни очиства и ни измива от греха, когато ние прибъдваме искрено покаяние. Бъдете благословени, скъпи приятели. Амин.